И здравейте, драги дами и господа, аз съм SkyGirl.bg и днеска играем Clash Royale и съм на арена 3. Сега се мъча да стигна арена 4, но за жалост не мога. И тук съм подготвила малки честове за отваряне и нека да започваме. Добре. 36 павички, 2 бъргерена, 3 малки сторички. Почваме с силвър честа, 30 павички, 1 сет гоблин и 4 канона. Сега да видим така голд, 2 гена, 12 бъргерена, 18 канона, 3 томста, димек гробища и яйца, въпреки че го има. И такива грейдни. Тук ефектите на това нас няма за жалост толкова. Пъги. Сега се чудя с кой да играя, защото с всяко губя. Просто няма смисъл. Днес с някакъв китайци играем. И си. Това е на принца, затова няма да слагам това. Ще слагам това. Когато има тази пушенка, много добре. Аз имам принца и мога да го пусна. И да, познавате какво пуска той. И унищожиха принца. Една минута и 30 секунди. Добре, почти на живот сме, само да пълна вода с няколко повече. Да не е така стана. Ще пусна личен. Чест. Ето може би за следващия епизод ще го отворим. Видя всичко, дали ми е добре апгрейднато. Това преди да го ползвах, разбрах, че много трябва много и бавен ли, не знам как да го кажа. Ще помня след 20 години. Не, това не мога да разбера. Тук има много различни. Аз чакам сега в момента да ми се падне тази пошенка, дразната, скелетна армия, Биг Драгана, това за електрическо, не мога да говоря. Каквито ли са картите? Добре,
но няма никой. Ако искате да сте в нашия клас, елате в Пичовете БГ и тук сме тея и аз за жалост съм на последно място. И за това ще плача. Тук за оферта ви показах, че тя скелета на армията мога, само че по 2. Това ще е малко тъжно. И надявам се клипът ви да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, абонирайте се за мен и довиждане!